Какво представляват минералите? За какво могат да се използват? Кои са техните свойства и как се определят? Ако още не сте изгледали предишната част от поредицата, ви съветвам да го направите. Аз съм Александър Янков и днес ще ви разкажа за фосилите, какво са те и как са се образували. Разбира се, преди всичко ви благодаря за абонаментите и вашата помощ да развием нашия канал. Дано видеото ви хареса. Приятно гледане! Фосилите са вкаменени останки на растения или животни, живяли преди милиони години. Това са разнообразни фрагменти от черупки и скелети от гръбначни и безгръбначни и отпечатъци от растения и тела на животни. Те са се отпечатали благодарение на състава на почвата. Нужни са милиони години минералните скали да се смесят с сегментните, за да се получи фосил. Този процес се нарича литификация. Най-старите от тях са от преди 500 милиона години. От фосилите разбираме за съществуването на динозаврите и други древни видове и тяхната еволюция. Примери за фосили са кехлибарът, който представлява вкаменена смола, гагатът в вкаменелост на хвойново дърво и, разбира се, вкаменено дърво. Има няколко основни вида вкаменелости на Земята. Твърди вкаменелости, следи от вкаменелости, запазени останки и химически вкаменелости. Твърдите вкаменелости са запазени кости, зъби, черупки и други твърди следи от части на телата. Следи от вкаменелости са следи от дейности на някои животински или растителни видове, като следи от яйца, дупки или отпечатъци на растителни видове. Запазените останки са организми, които са останали непроменени, като например мумифицирани следници или кехлибар. Химическите вкаменелости се следи от органични вещества в пръста или скалите. Вкаменелостите се намират в природата обикновено там, където ерозията е силна и разкрива скални слоеве. Например, фосили могат да бъдат намерени на планински склонове, речни корита и други места, където скалите са уязвими. Вкаменелости се намират във вода също, защото водата може да улови утайки и да запази организми. Много вкаменелости са открити чрез човешки дейности. Най-големите находища за фосили са бивши минни райони. В Северна България има много залежи и находища за фосили. Шуменско, Добрич, Поморското крайбрежие и, разбира се, Родопите. Това беше за това видео. Ако ви е харесало, то ударете един лайк, за да разберем и ние, че сте го харесали. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане!